Избрани, спри за момент. Замълчи и обърни цялото си внимание към думите, които предстои да чуеш. Не превъртай, не отвличай поглед, нищо не бива да те разсее, защото онова, което небето избра да ти разкрие сега, е стартирало само веднъж в перфектния миг. Не вчера, не миналата седмица, не преди година, а точно в този час. Това послание не се отправя към мнозина, а само към оцелелите в пламъка. Към онези, които устояха на бурите, когато всичко около тях крещеше да се предадат. Към тези, които понасят изпитанията, без дори да осъзнават, че биват изпитвани. Това съм аз, отправяща този зов към теб, избрани. И небето шепне: сега е моментът, кажи им всичко. Вслушай се внимателно, защото има истини, които Бог не можеше да ти открие, докато не пораснеш. Не защото не си бил обичан или не си бил призован, а защото бремето на откровението би те сринало преди да си готов. Трябваше да пораснеш. Трябваше да се пречупиш, да зараснеш и да достигнеш духовна зрялост. Достатъчно здрава, за да поеме тежестта на това, което Той подготви за теб. Днес обращението идва не като наказание за тишината, а като плод на старателната подготовка. Когато се вгледаш назад, ще видиш, че си преминал границата на обикновеното. Стигнал си до ново ниво на духовно съзнание, емоционална здравина и божествена хармония. Точно онова, което Господ очакваше от теб преди да отвори вратите. Този миг не е случайен, а предопределен в небесните книги, много преди да поемеш първия си дъх. Помисли за Йосиф, когото Бог дари с големи сънища още като момче. Истинското им значение се разкрие едва след предателството, ямата, дългите години в окови и болезнената тишина. Защо? Защото Йосиф трябваше да стане човекът, който съдбата му отреди. Същото важи и за теб. Преживял си битки, които не си търсил, загуби, които не си заслужавал, бури, които не си виждал да идват, нощни часове, в които сълзите ти са изгаряли непцето. И все пак си тук. Бог не чакаше ситуацията да се промени, Той чакаше теб да се преобразиш. Сега ти си друг, закален, пробуден и готов. Само сега можеш да понесеш истината, без тя да те срути. Ето я, никога не си се борил само за оцеляване. Ти беше скулптиран за своето призвание. Всяка затворена врата, всяко предателство, всяко отсрочване, всяка самотна нощ, всеки разбит свят, нищо от това не бе случайно, загубено или безсмислено. Всичко бе божествено обучение. Твоето призвание те чакаше през цялото време. Не бе наказание, а подготовка. Небето не те пренебрегна. То гради сцена, на която ти ще застанеш в светлината. Врагът не е нападал, защото си слаб, а защото е надушвал величието ти още преди ти самия да го познаваш. Ти не си обикновен и никога не си бил. Затова обичайните преживявания винаги са ти се стрували тесни. Ти си избран. И ето, небето най-сетне разкрива истината. Духовното ти възвишение е вход, новият ти сезон е започнал от момента, в който прочете тези редове. Избрани, приеми тази мисия и стъпи напред. Сега Бог проговаря, защото промяната около теб вече е вход. Войната, която усещаше в душата си, беше последната отбранителна линия пред пробива. Изтощението, което те теглеше надолу, бе последният удар пред въздигането. Налягането върху сърцето ти беше знак, че сезонът се обръща. Врагът те щурмуваше най-ожесточено точно преди този миг, защото знаеше какво следва. А небето изчака, дай докато преминеш през най-тежкото. И сега Отецът казва, разкажи им всичко. Те са готови. Следва нова глава, която скоро ще се разтвори пред очите ти. Яснотата идва, мирът идва, божествените насоки идват, съгласуването идва. Този момент е бил подготвен от небето от самото начало. Слушай внимателно, избрани. Нещата, които тепърва ще се отворят пред теб, са такива, че никой не може да ги заключи. Хората, които те пренебрегваха, ще търсят присъствието ти. Възможностите ще те следват навсякъде. Благословенията ще се явяват сякаш по магия, без да полагаш усилия. Божествените връзки ще заместят изтощаващите взаимоотношения. Твоето призвание ще изплува ясно и осезаемо. Духовните дарби ще се изострят. Мирът ти ще бъде неразрушим. Благоволението ти ще блести открито пред всички. Следващият пробив ще те удари внезапно. Това не е просто мотивация, това е откровение. Пристъпил си в сезона, в който всичко скрито от теб бива разкрито. Всичко забавено се освобождава. Всичко блокирано се премахва. Небето казва, те са готови. Кажи им всичко. Истината е следната. Твоят стар сезон приключи.
Твоят нов живот започна, избрани. Ако духът ти гори точно сега, ако усещаш приятно придърпване, топлина, мир или леко вибриране в гърдите, това е потвърждението. Небето чакаше този момент, за да ти каже това, което винаги си усещал, но никога не си разбирал напълно. Никога не си бил забравен, никога не си бил отхвърлен, никога не си бил изоставен. Позиционираха те за този миг. Сега влизаш в яснотата, призванието и изобилието, предначертани за теб преди да съществува време. Преди да продължиш, избрани, спри за миг и напиши в коментарите: аз съм готов за това, което Бог разкрива. Ако също го усещаш в духа си, служи харесване, за да стигне това послание до други избрани. Абонирай се. Ако още не си, небето още има какво да ти каже. Това е твоят момент. Това е твоето потвърждение. Това е твоето божествено разкриване. И това е само началото. Ако думите докоснаха духа ти и Исус ти проговори чрез тях, каня те да посееш днес малко любов. Сканирай кода и ми купи едно кафе с дарение. Твоята подкрепа укрепва това служение, твоето добро сърце разпространява Божието послание, а твоята любов държи светлината на Христос жива. Благодаря ти, възлюбени.